Здравейте, приятели! Време е за още една зимна рецепта, а именно днес ще ви споделя как може да си осолите и изсушите в домашни условия скумрия. Една много вкусна риба, която често бива пренебрегвана. Много подходящо мезе за студените и зимни дни. Просто нещо страхотно. От мен на здраве! Оставям ви, за да видите рецептата и силно се надявам да пробвате. На здраве! Време е да се захващаме с рибата. 2 кг скумрия. Не съм махнала главите. Рибата е почистена много добре и е измита. Ще ми е необходимо и половин килограм сол за 2 кг риба. Може да използвате и едра сол, но аз нямам, затова ще използвам ситна. Дърпам за секунда на страна. Ще си сложа солта в купичка, за да ми е по-лесно, когато осолявам. Тук ми остана малко. Ще го изсипя в съда, в който, извинете, ще съхранявам рибата. Добавям още малко, за да има на дъното. Дърпам на страна, слагам си ръкавица, за да не се мирисват ръцете. Ще ви покажа рибата. Вижте, тук на гръбнака, на голямата кост, има черно. Препоръчвам ви да го отстраните. Малко по-трудоемко е, но си заслужава, защото иначе рибката ще нагарча. Сега това, което ще направя, е да започна да осолявам рибката. Слагам си съвсем мъничко и разтърквам. Взимам си другия съд, за да ми е по-лесно. Прихвърлям рибата и продължавам с осоляването. Осолявам и в коремчето и завъртам. Така осолена рибата ще държа 24 часа, след което ще облея с студена вода, ще оставя да се отседи и след това ще оставя да съхне. Като пастърма. Слагайте смело солта. Взимам си следващата рибка. Надявам се да се събере. Да. И продължавам по същия начин. Пак казвам, може да използвате едра сол. Доста по-лесно е, защото по-лесно се примахва. Просто ще изтупате солта, пускате под течаща вода и всичко е готово. И последното парче. Ето това е солта. Сега слагам отново обилно. Махам ръкавицата. Похлупвам и прибирам в хладилника за 24 часа.
Ето ме и мен, приятели, включвам се малко повече след 24 часа. Вижте как изглежда рибката. Това, което ще направя сега, е да я изплакна за около минутка под студена вода, за да махна солта. И оставям да се отседи. Ето е рибката. Оставяме на страна. Взимам си малко хартия и я подсушавам. След малко ще подсуша и коремчето. До мен съм си взела клечки за зъби, за да мога да отворя коремчето, като просто забивам от тази страна и от вън. Правя същото и от другата страна, за да може да съхне хубаво. И сега вече ще подсуша. До мен съм си вдянала една игла и от към опашката просто слагам конеца и закачам на проветриво и прохладно място. Правя същото и с другите рибки и се връщам при вас. Закачаме на проветриво място и оставяме за 7 до 10 дни. Ще се включа, когато рибката вече е готова за консумация. Ето ме, мен, приятели, включвам се след 11 дена. Рибката е готова и сега ще си хапнем от нея. Първо ще си сложа ръкавици. Ще отстраня клечките, които ползвахме, за да отворим коремчето. И започвам да режа. Вижте как изглежда отвътре. Нареждам в чинийка и ще ви покажа как може да гарнирате. Ето я рибката вече в чинийката, като отгоре ще я поръся с пресен лук. Може да ползвате и стар лук, но в момента аз разполагам с пресен. И ще поръся с малко магданоз. А може просто да сложите стръкче лук и магданоз от страни. И ще ви кажа друг вариант за гарниране, като отново ползвате лук, магданоз, но в малка купичка може да сложите съвсем малко мазнина, олио, да изтискате половин лимон или да сложите една супена лъжица оцет и да залеете самата рибка. Но аз мисля, че рибката няма нужда. Ще взема ето
това парченце отново да ви покажа, защото вижте колко е сочна отвътре. Така че ние предпочитаме да си я хапваме по този начин. Надявам се да пробвате. Една изключително лесна рецепта и много подходяща за зимният период. Това от мен. Довиждане. Ще се видим съвсем скоро в следващото видео. Чао, чао!